Айде, татко, друз се навиваш. Има ли рибки? Айде пак, друз, нави малко. Сега нави малко. Още нави. Още малко. Давай, татко, давай. Давай, хвана ли я? Хвана я, татко. Нави. Готово, тя се откачи. Айде, остави варицата сега долу. Остави варицата долу, вземи рибката и я пусни обратно във водата. Айде, пусни я обратно във водата. Кажи чао, чао, рибке. Каза ли чао, чао, рибке? Не ще ли да си хвърля водата? Чао, рибки! Плък! Ще хващаме ли други рибки? Да, по-големи. Хубаво ли е тук, татко? Да. Добре, айде.